Айде за добър ден! Днес на 26 май, докато някои си пият кафето, аз работя. Ето го едно от изпълнение. Мотора е Kawasaki R5 2003-5 някъде там е. Така. Току-що докаран. Моторчето е перфектно, пали, работи. Ето го, ще бъде разглобен за части. Кой каквото го интересува, може да ми пише или да звъни. Мотора е с чисто нови гуми. Ето да покажем и предната също. И сега да покажем как пали. Ето го моторчето. Който ни вярва, ето го и двигателя, номера. Айде, поздравчета, душмани! Пак показвам.